кандидата на официалната власт в момента, госпожа Цачева, е неприличен кандидат. Неприличен кандидат. Казвам това твърдо. Ето по какви причини. Първо, неприлично е да се твърди, че ако тя не успее да спечели изборите, ще настъпи национална катастрофа и регрес на България до тоталитарния режим от преди 1989 година. Ще дойдат комунистите и Путин. Ако нашата страна ще борави с такъв категориален апарат и ще се забавлява с такова умонастроение, ще работи в този режим на съзнанието, нека кажем направо, че това е сомнамбулизъм, че това е болест, че това е мораториум на разума. Мораториум на разума. Не се досеща, че всичко това ще бъде пресрещнато в един момент от много мощната съпротива на простосмъртния българин, който има повече разсъдък от тези, които играят с клишетата на тази либерална идеология, която фалира в момента в Съединените щати. Ами вижте какво, няма да дойде Путин, няма да дойдат комунистите, защото това е абсурдно да се твърди по този начин. Това трябва да бъдат вменяеми хора на политическата сцена. Благодаря ви, доктор Николай Михайлов беше наш гост.